да подреди бранителите пред себе си и да има най-добро разбирателство с тях. Стигна се все пак до удар. Свърши своята работа Боруков, печеляйки първата топка. Даниел Димов към Сола. Ради Цонев с... Не бе най-силното изпълнение, но Динко Хоркаш с добра проява успя да отрази този шут. Сега обаче възможност пък за Васил Панайотов. Искат дуспа домакините. Към момента Георги Давидов остава безмолвен. Вратаря без никакви проблеми боксира. Подаването е за Живко Атанасов. Малко странно, един от най-високите се озова на фланга, но намери точно на Васил Панайотов. Ще има ли удар? Атанас Илиев с акробатично изпълнение. Мазир Сола. Шанс за Черно море! Топката е във вратата! 1-0 за моряците. Даниел Димов открива резултата в 39-та минута. Ето за това Даниел Димов е на терена. Ето за това той е с капитанската лента. И обстановката не само с попадението във вратата на противника, а и с начина, по който отпразнува този гол. Разбира се, ситуацията ще се прегледа. Жълт картон за Динко Хоркаш междувременно, тъй като от лагера на Локомотив Пловдив може би искат дали засада или нарушение за опасна игра след ножичния удар на Атанас Илиев. Ето го и центрирането. Този път Даниел Димов стреля с глава. Струва ми се, че малко пред гол линията именно Христо Попадин бе човекът, който изчисти топката. Още веднъж страхотното центриране. Даниел Димов е оставен почти непокрит. Ето тук нито Александър Дилгеров, нито Венцислав Бенгюзов. Отново Мазир Сола ще центрира. Ето го и неговото изпълнение. Топката е изчистена. Любомир Тодоров с първи действия. Дичев вляво от себе си към Сола. Той центрира. Това е добра възможност за Черно море. Попадението е на лице. Даниел Димов, като един истински капитан в трудните моменти за Черно море, излиза на преден план и успява. Страхотно движение от страна на Даниел Димов. Движение, за което защитата в червено не бе готова. Доста усилия бяха хвърлени в това да бъде опазен Исмаил Иса. В случая това даде възможността на Димов да проследи хубаво центрирането, да се измъкне в добра позиция, да застане в добра позиция и да използва цялото свободно пространство, за да изпрати топката в мрежата.